Здравейте, приятели, както знаете, аз съм Стефани Генкова, а вие сте в моят канал. Не ще ме да кликват, ще е What's on my back. Това е второто за What's on my back, но нищо, просто не е с цел да се фукам, а е с цел да ви покажа какво нося аз и ако с нещо мога да ви помогна да видите от моите неща. Та, нека да продължаваме. Ето и чантичката, по-точно с която ходя аз. Тя е раничка, черна с 3 джоба кожена. И там от майка ми и баща ми за 1 юни. Започваме с първия джел. Имам първо слънчеви очила. Петъка печеше ужасно много слънце. А сега днес тук е много облачно. Напишете ми при вас какво е. Имам ключ за входната врата. Също така имам спинера ми. И едно гланче за устни, когато ме заболят. Да, то е на Изнас Crystal Lip Gloss за 5 лева. Само да кажа, че имам и друг балсам, който нося в чантата си, но в момента взех този, защото другия много често го използвам и реших този сега. Ще ви го покажа, когато направя скъсване с моето козметично дезинфекция. Друго имам някакви стотинки, които са ми се разтирали в чантата. 20 стотинки, 30 стотинки, стават общо 40. В по-голямото джобче май носи само едно нещо, наречено портфейл, който портмонето ми е много здраво, не се е скъсало, но просто сега не иска да карават портмонета на Соя Луна в Аладдина. И аз харесвам, нали, Соя Луна, не съм джим, но нямам портмонета на джим, по-точно на джара. И ще си купя на Луна и да, тук имам стотинки. Аз имам 2 лева и още някакви стотинки. Тук имам за карти, тук за карти пак. Но това просто нещо ми остане, като другото ми се скъса. Това ми е от 2 месеца вече. Нищо му няма. И да, тук ето така. Имам една гривничка. Така. Тук имаме едно малко джобче. Може да се видяли, може би не. Не знаю. Имам едно на сесерче. Не знам какво го нося. Едно стикерче. Слушалките ми за Huawei. Още такива стикерчета. И една смарфиета. И така, това беше клипът. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и довиждане!